Телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Мой гост е министърът на правосъдието Данаил Кирилов. Без каквито и да било думи на встъпление, за да не отнемам време, ще започнем разговора, а той има много поводи да бъде проведен. Добре дошли. Добре заварили. Една тема обикаля част от българските медии, и то доста голяма част, генерирана от публикации в каталунско издание El Periódico, което твърди, че каталунската полиция и специализирана прокуратура провеждат разследване за пране на пари, засягащо и българския премиер Бойко Борисов. Това са съобщения от медиите. Български медии пък публикуваха, че са направили връзка с съответните институции в Барселона, които са потвърдили, че се провежда такова разследване. Имате ли официална информация като министър, че се провежда такова разследване наистина в Каталуния? Категорично не. С испанската държава имаме традиционно добро взаимоотношение, двустранни взаимоотношения по правна помощ и сътрудничество. По никакъв начин не сме получавали уведомения или искания, постъпили от испанската страна. Вие не сте получавали по инициатива на испанската страна. Не е ли обаче наложително вече българската страна да прояви инициатива и официално да провери води ли се наистина такова разследване, като по този начин ще бъде изяснена картината, ако не и да бъде пресечена една спекулация? И във въпроса ви се съдържа думата спекулация. Аз смятам, че това е така една медийна манипулация, която има конкретна насоченост прямо конкретен човек. Но разбира се, това е мое мнение. Ако анализираме обаче процесуално нещата, това, че има разследване, не означава, че има доказателства. Разследването е процедура, за да се провери едно твърдение. А твърдението може да бъде вярно или невярно. До сега няма никакви доказателства или данни, които да сочат на това, че твърдението е вярно. Затова питането има ли разследване или няма разследване, то по принцип не е конструктивно, защото всяко невярно твърдение може да се разследва. Даже Испания като европейска държава, ние имаме сходни правни регламенти, уредби. Да, трябва да провери едно твърдение. Да, вероятно организация от България е представила по един или друг начин някакви твърдения. Но това дали те са верни или неверни, би следвало да се установи в едно разследване. Но разследването не е индиция за непременно за наличие на вина или за наличие на данни. Разбира се, че не. Има много случаи на провеждани разследвания, които опровергават твърдения или хипотези. Точно за това не е ли по-добре официално българската държава да отправи питане към испанските специализирани власти и да получи отговор на въпроса провежда ли се разследване? Какво е неудобството и страшното в един такъв въпрос по наша инициатива? То не е реч за неудобство. По-скоро иде ред за предварителност. Тоест, прекалено рано е въобще да се говори за факти или обстоятелства от процесуално значение. Ако има някаква процесуална нужда в това разследване да се предприемат едни или други действия, свързани с него,
страната, която извършва тези действия, уведомява другата страна. В Европа механизмите на правно сътрудничество са силно регулирани и вие виждате, че една заповед или едно определение в държава от членка на Европейския съюз има последици и се зачита от всички други държави членки. Тоест, според вас не е целесъобразно България да проявява инициатива и да пита испанските власти сега дали водят разследване? Въпросът може да бъде само за този факт, но нека да помислим този факт до какъв извод води. Кое е важното? Има или няма разследване? Тоест, дали новината на въпросното издание испанско е вярна или невярна? Смятате ли, че трябва държавните институции и междудържавно да се занимаваме с този въпрос? Пак казвам, ако няма процесуална необходимост от това, това по-скоро би означавало ние да кажем, имаме някакви притеснения по този въпрос. Сега, моята логика е малко по-различна. За да покажем, че нямаме притеснения като държава, би било добре да проявим инициатива като държава и да попитаме има ли разследване. Ако отговорът е да, има разследване, тогава влизаме в хипотезата на това, което вие казахте. Разследва се твърдение, което може да бъде отхвърлено и най-вероятно би било отхвърлено. Но е факт, че се води разследване. Нещо повече. Какво бих направил, нали, в смисъл от моята логика? Води се разследване. Добре, дошли сте. Предоставяме ви, ако имате нужда, всякаква логистична помощ, юридическа и каквато е необходимо, за да облекчим, нали, за да подчертаем, че кооперираме с вас. Защо? Защото нямаме притеснения. Това би било подход от логиката, която аз имам. Иначе, човек, който ни слуша, би си казал следното нещо. Да, България не иска да пита, защото ако кажат, че има разследване, да речем Испания официално каже има разследване, тогава ще се появат групи за натиск. Щом има разследване, премиера Борисов да отстъпи място, за да не влияе пряко или косвено. Нали? Ще има всякакво говорене. И тогава ще започне една такава енергия за натиск, виждате ли, страгия и така нататък. В този смисъл поставям въпрос. Без да искам да споря с вашата логика, нека да погледнем и обратната, огледалната логика. Да. Ако ние запитаме сега има ли разследване, това също може да се възприеме като опит за повлияване на разследването или по един или друг начин вмешателство относно факти и обстоятелства, които го касаят. Как точно? Питаме и те ни отговарят къде е вмешателството. Ако да кажем, вие се занимавате с един въпрос или проблем и някой друг ви попита, вие, господин Коритаров, занимавате ли се с тая тема, пред вас стоят логически два извода. Единият е за кооперативност, другия обаче е за обратното, за некооперативност. Безспорно е, че България със всичките си институции ще съдейства. От друга страна, фактите и обстоятелствата, които обикновено са релевантни за твърдения от рода на пране на пари, са международно регулиране. И там има междудържавна кооперативност по отношение на обмяна на доказателствата. От друга страна, ако е вярно това твърдение, мястото на извършване на такова деяние е в испанската държава. Тоест, естествено, те си го правят. Те си го правят. Ако го правят. Ако го правят, да. Асиметрията в случая идва от обстоятелството, че български медии се обаждат на испанските власти и съобщават на българската публика, че испанските власти потвърждават, че има разследване. В същото време официалните български държавни институции не отправят такова питане. И от тук се отваря
една зона за възможни манипулации и внушения. От тая гледна точка питам. Това е въпрос на журналистическа етика, на, да, на боравене на информация. Смятам, че би било прекалено на този етап българската страна да иска информация за този факт. След като ние сме сигурни и убедени, че, пак казвам, всички факти и обстоятелства, които биха имали значение за едно такова твърдение, те са достъпни на испанските разследващи органи. Да, добре. Ще оставим тази тема. Разбрахме, че няма да има такова питане по формалния въпрос дали се води разследване. Аз лично, като министър на правосъдието, не виждам необходимост от формално поставяне на такъв един въпрос, само и само за да се отговори на един журналистически дебат, който вероятно е пресилен и, пак казвам, при всички положения е процесуално преждевременен. Да отидем към другата тема, която също е изключително важна. По ваша инициатива внесохте предложение във Висшия съдебен съвет за уволняването на съдия Антон Миталов за накърняване на авторитета на България и на съдебната система. В резултат на това произтече образуване на дисциплинарно производство. В една декларация на адвокатска колегия, буквално от часове или от дни, се казва, че съдебната система не трябва да бъде поставена под натиск от чужда държава. Чувствате ли се проводник на натиск от чужда държава към съдебната система с това искане за уволняване на Антон Миталов? Никакъв случай не се чувствам проводник на външно влияние спрямо съдебната система. Напротив, и магистратската независимост. Напротив, смятам, че действията ми бяха изцяло охранителни и бяха в интерес на престижа и авторитета на съдебната власт, конкретно на съдиите като магистрати. Имах възможност да заявя, макар производството като дисциплинарно да е закрито производство, но преди неговото образуване заявих моята цел. Целта беше да върна топката в полето на съдебната система, за да има възможността съдебната власт, съобразно Конституцията и закона, да осъществи разследване на лице ли са нарушения на служебните задължения, извършени от магистрата Миталов. Тъй като не беше ясно предварителната проверка, извършена от инспектората, доколко е била изчерпателна, дали тя затваря възможността да се прави нова проверка по отношение на дисциплинарното изпълнение. И смятам, че ползата от това мое действие е налице. В смисъл, вече имаме образуван дисциплинарен състав, който да изследва, разследва, анализира фактите и обстоятелствата, които аз съм посочил. Впрочем, заявявам, че едно от достиженията в това производство беше, че аз като външен за съдебната система субект добих възможност да се запозная с материалите на инспектората, т.е. да видя какво инспектората е събрал по образуването и движението на това частно наказателно дело. И какво е събрал? Събрал е цялата документация, т.е. всичко свързано с мярката на господин Малинов, с искането, така както е подадено, с определението, което касае разрешение за един конкретен период от време, нещо, което не е било поискано с искането, както и обстоятелства, свързани с така нареченото случайно разпределение на делата. В конкретния случай разпределението е на дежурен съдия.
В Миталов, този момент, дежурен съдия. Да, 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 в този момент е имало двама дежурни съди. Значи, вероятността. Възможно ли е целенасочено подбрано така? Ами, у мен останва такова съмнение за това, защото ако аз и вие сме само двамата дежурни, и то в делничен ден, и дойде такова искане, значи то ще попадне или при вас, или при мен. Сега, това дисциплинарно производство, което беше образувано, то не е с предопределен край. Те могат да го оправдаят, могат да не му наложат наказание и уволнение. Това променя ли казуса и аргументите на Съединените щати? Аз мога да кажа, че аргументите на Съединените щати са си тяхни аргументи. Т.е. те са изложени по тяхен закон, да. И мярката е постановена по техен закон, касае достъпа до тяхната държава. При това положение смятам, че няма как аз да взема отношение във връзка с тяхните ствърденията на американската държава чрез държавния секретар. Приемам ги изключително сериозно, защото те са при всички положения са един индикатор. Те са знак за това, че българската страна трябва да предприеме енергични мерки във връзка с разследването на едно такова твърдение. Ако не бъде уволнен съдия Антон Миталов и остана на работа, да речем, в специализирания наказателен съд, това означава ли, че темата е затворена или има възможност той да бъде наказателно разследван? Има възможност той да бъде наказателно разследван, ако се образува предварително производство по наказателен ред. Тогава сме в хипотезата на член 230 от Закона за съдебната власт, т.е. Висшия съдебен съвет следва да прецени дали е уместно този магистрат да бъде временно отстранен през периода, през който се извършва наказателното разследване. Имате ли индикации, че е възможно да се образува такова предварително производство? Не, нямам информация. Това е въпрос, който прокуратурата би следвало да прецени и е изцяло в компетентността на единствения по Конституцията разследващ орган за престъпление. Надявам се в прокуратурата да е извършена такава преценка. Но бих искал да кажа и следното. Представете си, че вместо дисциплинарно производство беше образувано предварително производство. Да. Тогава пак щяхме да сме в хипотезата на обществения дебат за необосновано преследване на магистрат от прокуратурата и за засягане на независимостта от страна на прокуратурата. Затова, според мен, най-честия случай е съдебната система. В херметизма на съдийската власт и на съдийската колегия да прегледа поведението на този съдя. Иначе ще водим дебата има ли влияние от прокуратурата, има ли влияние от чужда държава, има ли влияние от министъра на правосъдието. Какво значение има ли влияние, след като има сериозно подозрение? След като чужда държава, която има доказани разузнавателни институции, директно заявява, имате проблем. Да. Ще продължим по тази тема след новините. Мой гост е Данаил Кирилов, министър на правосъдието.